Здравейте и добре дошли на моя канал. Много се радвам да се видим отново. А за тези, които не ме познават, аз съм Йоана и тук може да намерите много разнообразен контент. Така че не забравяйте да ме последвате с камбанката, за да ви излизат известия. А сега искам първо да кажа, спазих си обещанието. Новия ми клип е с новия микрофон. Надявам се, че ме чувате добре. Настроила съм го, правила съм го, да ви кажа, който не е гледал видеото ми с разопаковането от Shein, може да отиде да го погледне. Този микрофон беше там. Та така, събрали сме се днес. Главният герой няма да съм аз. Главният герой стои отляво на мен и това е тотален геймчейнджър. Аз с вас искам да нямам теми табу и да говоря абсолютно открито за това какво е моето мнение по различни теми, които са не толкова типични за обсъждане в обществото. И едно от тях е женското окосмяване. Да, какъв шок! Дори и ние жените имаме косми. Имаме проблем. До себе си държа решението на този проблем. Много е неприятно нежеланото окосмяване. Защо се казва нежелано окосмяване, като то винаги е нежелано всъщност? Всеки иска перфектната гладка кожа, но това възможно ли е да се постигне? Възможно ли е да се постигне от хора, които като мен цял живот са си минавали краката с самобръсначката, например? Останете до края, за да разберете с мен. Днес съм решила, първата тема табу, за която говоря, е женското окосмяване. То е факт, няма нужда да го крием, няма нужда да се преструваме, че не ни е омръзнало всеки ден да сме с самобръсначката в банята. Да, аз също съм от тези хора, или по-скоро бях. Затова сега ви показвам този продукт. Интересното за него е, че аз всъщност го имам от преди 5 години. През 2020 година ми го подариха и си остана в шкафа, честно да ви кажа. Аз бях много скептична към фотоепилацията по принцип. Но, идва лято. Растежа е много бърз. Когато се затопли, зимата си бръсна всеки ден краката, лятото трябва по 2 пъти на ден. Това е нещо наистина нереално. Няма нужда, момичета, да се срамувате от това. Това е нещо напълно нормално. Аз, виждате колко тъмна коса имам. Да, не си мислете, че космите на краката ми са по-светли. 2020 година, когато ми беше бала, бях си поръчала на майка ми като подарък да ми подари фотоепилатор. Този фотоепилатор е вече на 5 години и аз преди няколко месеца го извадих от шкафа. Чела съм много за лазерната епилация и за фотоепилацията, но те работят на два различни принципа. И сега ще обясним какъв е всъщност принципа на фотоепилацията. Фотоепилацията е с UV лъчи. Тези UV лъчи проникват в фоликула на косама и реално тези UV лъчи разрушават самият корен на косама. Но естествено това не става от първия път. Космите уредяват, изтъняват, докато в един момент не се убие фоликула и те не се отделят от кожата. Фотоепилацията не е подходяща за хора с тъмни кожи, с тъмни косми, да. С тъмни косми, да, но с тъмни кожи не, защото той улавя пигмента. Фотоепилатора е на такъв принцип, че той улавя пигмента. Докато, например, улавя пигмента и съответно, когато ви е по-тъмна кожата, той реално действа и върху кожата. Така че изобщо не е препоръчително да го използвате, ако имате тъмна кожа или сред загар. Наистина е много опасно, може да си докарате изгарения. Докато при лазерната епилация, там нещата стоят по по-прост начин. Там лазера директно атакува само косама. Тоест няма значение какъв е цветът на вашата кожа. Преди малко ви казах, че всъщност когато имате тъмен косъм е добре за фотоепилацията, защото колкото е по-тъмен, толкова по-лесно се разпознава този пигмент от фотоепилатора и се унищожава по-добре. Аз, за щастие или не, съм с доста тъмни косми, така че съм момичета, ако вие сте като мен, с тъмни косми, светла кожа, значи честито. Идеални сте за фотоепилация. Много исках да отида по принцип на лазерна епилация, но бях чела много противоречиви коментари. За фотоепилацията също много противоречиви коментари. Да не говорим, че по принцип това са скъпи процедури, ако ги правите в салон. Затова аз реших по трудния начин да започна да си правя фотоепилация вкъщи. Минали са ми вече 4 процедури, които са основните. Фотоепилатора обещава, че след 4 процедури ще
покаже вече резултат. Минаха тези 4 процедури, така че съм готова да обсъдя това с вас. Но като за начало, нека да погледнем какво има вътре в кутията. Тук са описани за кои пигменти е подходящо и за кое не е. Моят фотоепилатор е Philips Lumea, като модела му е SK1994. Но пак ви казвам, моят модел е от преди 5 години. Нека да отворим кутията. Вътре можем да открием самото устройство. Това е фотоепилатора. От тук се включва. Тук виждаме степените от 1 до 5. От тук излизат импулсите. И ето с този спусък, когато си го сложим на кожата, натискаме на спусъка и той изпраща UV лъча на това пространство, на което сме положили. Като е препоръчително да не препокривате зони все пак, за да не си докарате изгарения. И заради това реално ви трябват 4, 5, 6 процедури, за да видите резултата, защото много често пропускаме. Например, мен първият път, да си признаем, беше страх от това какво ще усетя. За моят тъмен косъм и светла кожа е подходящо между 4 и 5. Последните 2 пъти си правих с 4. Ръцете и краката правя си и бикини линията също. Бикини линията естествено там 1 или 2, там не съм е страх да не се изгоря. На ръцете също, правя си подмишниците, там също ме е страх и го правя на 3. По-скоро беше ме страх. Последните 2 процедури вече съм доста по-смела и предполагам, че ще продължа да бъда се толкова смела. И останете до края, за да ви кажа дали реално видях резултата. Какво имаме още? Имаме зарядно, което всъщност не е зарядно, излагах ви. Моят модел не може да работи без този кабел, тип зарядно. Преди си мислех, че служи да ми зареди устройството и да мога да го използвам сама, но не. Моето устройство е по-старо. По-новите могат, реално безконтактно да ги използваш, но моето, понеже е по-старо и може само когато е включено в тока. Но и по принцип така е препоръчително, защото така, когато е вкарано в тока, са много по-силни импулсите, по-качествени са. И можеш да ги правиш по-начесто. Понеже като започнете да ги правите тези импулси и вие, предполагам, нямате нерви като мен. И като хванете и почвате така да натискате спусъка, да натискате. И когато не е включен в тока, той прави няколко импулса, после има нужда от време за почивка, после пак няколко импулса, пак време за почивка и става по-бавно. А когато е вкарано в контакта, веднага се нащръквате и можете цялото тяло за час и половина, например. Какво още искам да кажа? Държа да отбележа, че по-новите модели могат да си сменят главата. Моето не може, за жалост, иначе ще да е много по-удобно под мишниците. Някои хора използват и на лицето си фотоепилатор. Аз не съм, не мога да кажа нищо там, защото честно да ви кажа, малко се притеснявам. Да не си изгоря кожата, да не се случи нещо, защото преди употреба трябва кожата ви да е напълно чиста, избръсната, обърнете внимание, избръсната и тогава вече да минете. Не е препоръчително да се обезкосмявате между процедурите с епилатор или кола маска, защото това маха космите, отстранява космите още от самия им корен. А нашата цел е да умъртвим корена с фотоепилатора и работим върху косъма. Затова е добре фотоепилацията, първите 4-5 процедури да се прави на всеки 2 седмици, за да може да се хване точно фазата на растеж на косъма. А когато ги махнете с епилатора, например, или с кола маска, като ги махнете, после седно започвате наново. Заради това няма смисъл. Като започнете с фотоепилатора, бръснете се между процедурите и се минавате с фотоепилатора. Първите 4-5 процедури са на всеки 2 седмици, след това вече на месец, на 2. По-нататък поддържащите процедури са и на 1 година. Вие вече сами прецените според това каква ефективност имате на тялото. Важно е да се пазите от слънцето. 2 седмици след като сте използвали фотоепилатор, трябва да се мажете с 50 фактор. Какво имаме още в комплекта? Имаме естествено и такава противопрахова турбичка, не се серче, да си го преберем вътре. Имаме също кърпичка, с която да си почистваме там, където ни са лъчите, прозорчето. И също така имаме една листовка.
Другото нещо, което исках да ви кажа, добре, че видях, сега се сетих. Има приложение, което е много удобно. Изтегляте си приложението на Philips Lumea, настройвате си данните, какво е вашето устройство, с каква скорост го използвате, на каква интензивност. Всичко това си въвеждате като информация и там има календар. Този календар ви подсказва кога е време за следващата ви процедура и дори 24 часа преди процедурата Philips Lumea ви изпраща известие, за да ви подсети, че предстои процедура. Така че просто не мога да ви опиша колко добре са измислили абсолютно всичко. И сега по същество. Нещото, за което аз не можах да намеря информация преди да започна, искам сега да съм достатъчно подробна, за да нямате вие допълнителни въпроси. Така. Кожата ви трябва да бъде обръсната до 24 часа преди процедурата. Не е хубаво да имате израснали косъмчета вече, да ги минавате, защото реално само ще ги опърлите с фотоепилатора, а ние не искаме това. Също нещо, за което не можах да намеря информация, ми беше нужна. Имаме нужда по някакъв начин да си подготвим кожата за фотоепилацията. Да, просто където имаме ранички от бръснене, или бемки, в никакъв случай да не минаваме с фотоепилатора там. Бях чела, че някои използват бял молив върху бемката, но не ви съветвам, защото все пак това са UV лъчи и да ги излагате директно, изобщо не ви го препоръчвам това нещо. Аз лично не съм го правила. Имам някоя друга бемка на ръцете, на краката, но въпреки това винаги избягвам. Да ви кажа, аз доволна ли съм? Аз не съм доволна. Аз съм изключително доволна. Моите косми растат много бързо и са тъмни, което съответно ми създава голям дискомфорт. И отделно от съмбръсначката, знаете как става такъв тип ягодова кожа. Момичета, нещо, за което никой не ми каза, е, че фотоепилатора лекува дори тази ягодова кожа. Защото когато не ви е толкова твърд фоликула на косама и то много фин, космите ви растат много по-бавно, много по-финни и дори имам доста места, които са ми... имам много плешиви петна. А там, където са останали косъмчета, са много финни и нежни и ги няма тези враснали косми, които по принцип се получават от бръсненето. Така че, моето абсолютно искрено мнение е, че съм много доволна. Няма да приключвам да го използвам. И ще направя още една процедура, ще направя и пета процедура. След това ще се наложи лятото малко да поспра да го използвам. След това есента отново ще започна с поддържащите процедури. Добрата новина е, че няма да започна от нулата тогава. Да, може да позабавя резултатите, но няма да започна от нулата. Така че там, където са си умрели фоликулите, са си умрели. И така, общо взето, надявам се да бях достатъчно изчерпателна. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ми пишете отдолу в коментарите и ще се радвам да ми кажете кое ви е интересно и много ще се радвам да ме подкрепите, като ме последвате, харесате видеото или оставите коментар дали това видео ви е било полезно. Благодаря ви и до скоро!